Виж какво става с мейнслот коефициент. Успеваемост на милион и 1%. Си здраво са мешенията в ръката си. Аз съм плод на средата си. Виж какво става с мен и с моят коефициент. Успеваемост на милион и 1%. Стисно съм здраво, решенията в ръката си. Аз съм плод на средата си. Някога определено чувствам се усупен. Нямам нищо друго, свен демони в мен. Но нямам време за хейт, нито за целия свят. Затова си паля джон и се отпускам назад. Чувствам се безсмъртен. Истината е, че съм тотално изкъртен. Вокално пристрастен, чакам свой бонус. Бренди са след и марихуана с бонус. Екстравагантен, маниечен, като Калигула. До края ще си остана знакова фигура. С едно определение, аз съм човек отдавна намерил спасение. Виж какво става с мен, слот коефициент. Успеваемост на милион и 1%. Съм здраво съм решенията в ръката си. Аз съм плод на средата си. Виж какво става с мен, слот коефициент. Успеваемост на милион и 1%. Съм здраво решенията в ръката си. Аз съм плод на средата си. До дяволите някой друг, аз ще остана до края, докато не взема да плюе пяна в пореден на терена. Но fuck you man, щом си по-добрия, значи чакам покана. Светил муци няма страх, зад мен е само прах. Смъртоносна медицина, вика ти новата отдолу. Всяка кола троша зъби, натурално е DNA. Светът ми в тъмено, но бите чувствам се страхотно. Аз съм човек, но сукът ефекта на пеперудата. Най-зарибен в комуната, част съм от заблудата. С лирики като пръсначи, котовото ми име е мръсният мариачи. Остава с мен на милион и 1%. В ръката си, на средата си. Виж какво става с мен. Успеваемост на милион и 1%. Ага.